Снимай ги, много са хубави. Здравейте всички! Скъпи жители, драги гости, добре дошли на празника на домашните наредници. Днес, на този ден, за четвърти пореден път се провежда този изключително голям празник за нашето село. Той е един от най-големия празник, който благодарение на община Несебър, съвместно с община Несебър, ние го правим на този ден. Всички ние виждаме, днес на този ден са събрани много хора, не толкова хората да дойдат да ядат и да пият, да дойдат да събират близки и познати, да се поздравят. Веселете се, танцувайте, пейте и за вас днес има изненади, има поканени състави и участници, които сами пожелаха да дойдат на този празник. Това са от град Влас, град Несебър, от село Бродилово, които хора много искаха да почапат на този празник и бяха поканени. И не на последно место са нашите домакини от Читалище Светлина, които също са подготвили много песнички. И моите колеги, които днес ще обслужват вас, всички да може да вкусате от хубавата домашна наредница, приготвена на този ден. Пожелаваме весело изкарване и щастлива нова година! Бъдете живи и здрави! Снимай ги, много са хубави. Уважаеми жители на село Кошарица, уважаеми гости, скъпи приятели, както и каза и моя колега Павел Павлов, наистина идеята е една част от културните мероприятия на община Несебър да бъдат пренесени в съставните селища и в селата, тъй като знаете, че община Несебър е най-голямата туристическа община в България, общината, която посреща най-много чуждестранни туристи. Затова искахме да направим тези традиции, тези празници, които да превърнем в туристически продукт. И туристите да знаят, че като дойдат в община Несебър, има какво да посещават съставните селища, всяко едно със своя чар, със своята красота, със своята традиция. Още една идея, която ние обсъждахме, е, че хората, ние трябва да бъдем обединени. Наистина, както каза колегата, в това трудно време, хубаво е да бъдем задружни, хубаво е да бъдем обединени, защото обединени и задружни заедно ще можем да излезем от кризата. И ако горе ръководството на държавата в столицата видят ние как живееме тук и вземат поука, тази енергия, която хабят всяка сутрин да се оплюват един друг, няма да има нужда да правим АЕЦ Белене. Според мене тези традиции, това събиране, което става във всички съставни селища и в община Несебър, е направено ние да се виждаме, да се уважаваме, да живеем задружно и, както каза кмета, не е важно толкова яденето и пиенето, и както се изкарваше в другите години, че за ядене и за пиене сме събрали. Важно е ние да се почувстваме хора и да се уважаваме. Желая на всички ви през новата година щастието, любовта, късметът да не слизат от вашите семейства, от вашите домове. Господ да пази община Несебър. Пожелавам ви весело изкарване на днешния ден и както слънце днеска има, така и да има много усмивки по вашите лица. На добър час! Православному българскому народу да супротивния даруя и Твое сохраняя и Твоем жителство. Благоденственно и мирно и житие, здраве и спасение во благопослушение подаш Господи, раби всех празднуше праздника сего и сохраниха на много лето.